отърва от теб, но аз съм Богът на любовта, преди всичко и чак след това справедлив. Ако бях само справедлив, щях да те отприята още от първия момент. Но за твой късмет аз съм Богът на любовта и трябва да се опитам с всичките си сили, каквито и да са ми останали, поне да ти помогна да разбереш какво не си направил на земята и ако съжаляваш за действията си и поискаш прошка, дори след смъртта, може би ще мога да намеря някакво решение. Съжалявам, дедо, толкова що кажа ключовата дума, която е любов. Така, че ти, който си Бога на любовта, не можеш да ме накажеш. Защото ако ме накажеш, ще престанеш да бъдеш Бог на любовта. Ще бъдеш справедлив, но не и Бог на любовта. Приятел, с това, което ми кажа, по твоята природа не можеш да наказваш хора, независно дали са живи или след смъртта. Това бяха приказки, които ни казваха, че ще дойде времето на страшния съд и Бог ще ни съди и ще ни класифицира според действията ни в ада, рая или некъде по средата. Ти ми помогна много и разбрах много. Ако живеех на земята, изобщо нямаше да се страхувам от Бог, защото Бог не наказва по никакъв начин, а само предлага любов. Как можех да не разбера това, докато бях жив и да се увлека да не съгреша, за да не отива в ада, такава приказка и да я пропусна? Какво да правя, дете мое? Не се побираш нито в чантата, нито в чувала. Трябва ли да те държа тук? Какво да правя с тебе? Не само, че не съжаляваш за нищо, но и реагираш. Ако те върна на земята, останалите, които не са виновни за нищо, ще се намесят. Ще им кажеш, че Бог не наказва, не може да наказва, защото е любов. Никой няма да уважава нищо. Ще се превърне в джунгла. Ще загуба контрол. Моля те, опитай се да ме разбереш. Какво да разберам? Не си ми кажал каква грешка съм направил, докато съм бил жив и искаш да те разбера. Добре, ще ти обясня големата ти грешка и ако я разбереш и ми обещаеш, че ще се поправиш, може би ще те изпрата обратно на земята, за да изпълниш задачата, която ти възложих. Слушам. Грешката ти е в думата моя, мой, моите, която трябва да спреш да използваш, ако и кога се върнеш на земята. Няма да кажваш или вярваш на думи и изречения, които съдържат думата мой, моя, моите. Няма да кажеш
мојата религија, мојата родина, мојата нација, моите санародници, моето семејство, мојот происход, моите родители, моето семејство, моите деца, жена ми, мојата кршта, мојата кола, моите пари, мојата работа, мојот имот. Всичко којто си направил не е било направено за општо благо, а за теб лично, и за това се изражава со притежателното мој, моја. И това е којто те е разрушило и покварила душата ти и ја одбласнала од Бога. И какво треба да направя? Треба ли да дам всичко и да фалирам, за да те задоволя? Случват ли се тежи нешта днес? Ще си помислят, ще сум луд. Наградата ти очевидно не е рајат, заштото така или иначе нема да накажа никого. Независно какво прави, наградата ти ще биде нематеријална, умствена, ще ушестяш докато живееш радост, спокойствие, вътрешна радост, блаженство, којто, повервај ми, е превашхождашто всяка награда, којато очакваш след смртта. Струва се усилието. Добре, не ти обещавам ништо, но ще помисля за това, когато ще се върна на земята. Но имам некои въпроси. Защо моите е толкова лошо и как ще живея без него? Слушай внимателно. Ще замениш мојата родина с думата родина, без думата моја. Заштото ще има само една родина, којато ще бъде целата земја, или по-добре целата вселена, и всички жители на земјата ще бъдат наши сънародници. Нема да има нација, нема да има држави, граници, знамена, нема да има раса, заштото така или иначе всички сме едно цело, Адам и Ева. Всички деца на земјата ще бъдат твои деца. Затова обикновено ще кажваме деца и не мои деца. И интересът ли ще бъде насочен към всички деца на земјата без изключение и без особена дискриминација в полза на нашите биологични деца. Не можем да придобиваме движими и недвижими активи, докато нашите сънародници во Африка умират од глад. Разпределението на суровите и всички продукти като цело треба да се разпределят поравно на всички наши сънародници. Как мога да живея животата си со удоволствата си, къщата си, храната си, дрехите си, почивките си, колата си и многу други, и во същото време нашите сънародници умият, не може да го понесе. Как мога да се забавлявам докато нашите сънародници во Сирија, Ирак и по целия свят умират од војни и глад? Все едно да имаш погребение и свадба едновремено во малко селче. Жителите на земјата и особено европејците
се забавляват и едновремено с това армијата им бомбардира населените места и докато ние го знаеме, не само не реагираме, но и се забавляваме на всичкото одгоре. Как да се радваме на болката на другите? Това ми кажа Бог и ме испрати на земјата. Разбира се, не му дадох никакво обещание, че ще спазвам Божието Слово. Просто му кажах, че ще помисля и се върнах на земята разтревожен. Времето ще покаже дали съм разбрал нещо от това, което Бог ми е казал.